Винаги верни на партията. Този девиз звучи в България повече от 40 години. Винаги верни на партията е мантрата на комунистическата върхушка, завладяла управлението на една от най-красивите и пълни с блага държави по света. На фона на тази раболепна за някои, а за други здрава среда, мнозинството българи не си дават сметка каква цена плащат за спокойствието на 200 лева месечна заплата, безплатно образование и почивка на море с карта. С поглед вперен в светлото социалистическо бъдеще, изграждахме завод след завод. Цялата страна беше една огромна строителна площадка. Факт, който дразни слуха на политиците и в наши дни. Измеренията на лицемерието имат различни форми, но страхът от знанието владява и днес манипулаторите на човешки души. Образованите променят историята, неуките стават слуги за цял живот. В тази държава предателството по върховете е начин на живот. В тази държава тайните служби охраняват фамилиите на властта. Тази държава руснаците наричаха Швейцария на Балканите. Една държава, една партия, един народ. Народна република България. Страната на избраните. От името на работническата партия прочете декларация, в която между другото се казва: нашият народ иска не република въобще, а действителна народна република, която да няма място за тунеядци и спекуланти, за грабители и подтисници на народа. Тя е родена в смутното време след Втората световна война. Замислена като връх на социализма и комунизма, организирана партийно по подобие на Великия съветски съюз. Обградена от врагове, но пазена от Червената армия и наблюдавана от Кремъл. Тя е носител на мечтаното социално равноправие цели 44 години и 2 месеца. Народна република България е субект на международното право от 15 септември 1946 до 15 ноември 1990 година. Секретните архиви на тайните съветски служби разказват за първите дни на комунистическото правителство, разпоредило убийството на интелектуалния, икономически и военен елит на Третото царство. Народна република България облича кървавите дрехи на терора, убийствата и национализацията в името на народа. За да стигнем до тук, сме длъжни да хвърлим поглед малко по-назад във времето, когато се раждаха бащите на Народната република. Доцент Лъчезар Стоянов, ръководител на департамент История в Нов български университет, е специалният ни коментатор на темата Народна република България, преди началото. Здравейте и добре дошли. Добре заварили. Слушам ви. Ами, темата е толкова голяма, че може да се подхване от много места. Но аз мисля, че трябва все по-често да се обръщаме към тези, които твърде малко знаят към нея. За въпрос изобщо на комунизма, партията, комунистическото общество. И затова мисля, че трябва да се започне някъде от там, където всъщност сега вече много малко обича да се говори. Мисля, че трябва да се започне да се говори за идеологията. Тъй като комунистическа България, както целия всички комунистически държави, всъщност бяха дълбоко идеологизирани. Идеологията, това мотивираше, това легитимираше властта, това даваше право на първите и там държавни партийни ръководители да чертаят напред, да ни сочат бъдещето, изобщо така да обземат целия ни живот. И така няколко думи за идеологията. Една много трудна задачка, но аз ще опитам в крайно вкратце и така образователно да кажа неща, които много хора като че ли сега вече не искат да си спомнят. Включително тези, които се смятат не техни наследници, настолетницата и така нататък. Началото, разбира се, поставено в средата на 19 век от Карл Маркс, един философ, социолог, икономист. В интерес на истината, той не е особено оригинален в идеите си, взимства идея от по-радикални мислите от предишните векове. Но основното в него е две неща така доминират. Идеята за загубения рай, който ние трябва да се върнем, а това е той далеч в миналото, както е в Библията, това са така едни стари образи. И в какво вижда той загубения рай? Ами в най-ранната част на човешката история. Правилите общини истории, която няма частна собственост. И хората са живели така заедно, без частна собственост. В един колектив свободно са се общували. Как е, кога е загубен този рай? Ми е загубен, когато се появи частната собственост. Тук следва Русо, който каза: проклет да е този, който така е забил четири колчета и каза: тази земя е
е моя. И тогава всъщност се започват именно на тази основа, започва и имущественото отделение, започва от тук появата на класи и появата на държавата, което според Маркс единствената и функция е да упражнява властта на класта хегемон, т.е. управляваща класа над всички останали класи. Т.е. като виждаме, това е една силно репресивна идеология сама по себе си. Той така и вижда и бъдещето. За него единствен двигател на историята е класовата борба и революцията. Революцията, която оправдава в името на щастливото връщане към загубения рай, всяко насилие и всяко посегателство над правото. Революцията сама по себе си е право, за да постигне насилствено наистина с революция, с агресия, да постигне всъщност щастието на всички хора. Да направи едно ново общество, съставено от нови хора. Това е, както виждате, една утопия, само че утопия е белязана с пътя на насилието и тогава модерният дарвинизъм. Не случайно марксизма го определят именно като социален дарвинизъм, т.е. да се създаде нещо, като го няма. Това е плод само на фантазията. Той не следва нито историческите примери, нито историята, него не го интересува какво е било. Единствено той създава една утопична рецепта за бъдещето. Рецепта, която се роди в кръв и в революция. Но това хапче като че ли стига до милиони хора по света, като тръгва от Русия? Ами, то стига първо преди да стигне до Русия, стига, разбира се, до така радикални политически мислители. Крайно примамливо, разбира се, за много хора, особено които са в низините на обществото, да се постигне не какво да е равенство, не политическо, а да се постигне абсолютно равенство. Равенство във всички области. Всички да са абсолютно равни, да имат абсолютно еднакви възможности и там всички да бъдат еднакво щастливи. Това, разбира се, крайно примамливо, да няма държава, на което ти да плащаш данъци и си починен, и да се самоуправляваш. Всичко това звучи много хубаво, само че, разбира се, за кой път трябва да кажем, пътя към ада е послан с добри намерения, но резултатът е крайно катастрофален. Тази идея на Маркс не е единствен по това време, но той има късмета да има силно организирани и така прагматични последователи. Най-вече това е в лицето на Ленин, който заявява, че той е истинският тълковател на марксизма и иска да запази неговата революционна същност, която социал-демократите са загърбили и са станали необикновени парламентаристи, говорещи изобщо за бедните, за отрудените, но не само за пролетарият. И именно връщайки се към това, той създава една специфична партия, Болшевишката партия, която е абсолютно централизирана. Тя е готова колкото за легална, два пъти повече за нелегална дейност. И всички форми на борба, включително тероризъм, убийство, са присъщи. Абсолютна задължителност отговаря с живота си за изпълнение на партията. И тук се появява идеята за партия с главна буква. И партийният водач, който еднолично, той е пророкът, който направлява партията. Именно тази екстремистичност, той всъщност не винаги и Ленин е подкрепен, дори не е цялото ръководство, по време на болшевишката революция. В крайна краща, 17-та година, болшевиките, използвайки пълния разпад, в който изпада Русия, благодарение на неудачите във войната, хаоса, детруирането на царя, всички тази суматоха, болшевиките, макар и едно малцинство, но силно организирано и военизирано, всъщност взимат властта в Русия и се опитват, превръщайки в съветска болшевишка Русия, се опитват с силата на оръжието да наложат своите идеи на цялото руско и съветско общество. Оттам всъщност, знаете, митологизирания Ленин, който до края беше така обявяван за икона, първоисточник, марксизъм, ленинизъм, обявиха цялото учение, т.е. Ленин като равноправен партньор и допълнител на допълваш Маркс. Оттам всъщност тръгна и модела. Това е модела, който всъщност в България ще бъде следван. Политическия, идеологически, организационен модел. И именно под влияние и с идеята на Ленин е създадена или трансформирана старата социал-демократическа партия в България. Сега, когато говорим кой е наследникът на тези идеи, тук трябва така добре да попитаме нашите приятели от БСП всъщност на кого са наследници. На партия създадена на Бузлуч от Димитър Благоев и там ранните социалисти, които са социал-демократи. И самия Благоев до края на живота си, макар и да привесва болшевишката революция, макар и да
помага партията влезе в комитета, за което трябва да кажа сигурно няколко думи. Обаче той до края не приема много важни неща от Ленин. Той до края смята, че България не може да избухне социалистическа революция. Той е абсолютен противник на септемврийското въстание и на тези кървави опити за налагане на комунизма. Той не приема диктатурата на пролетарията и изобщо много от идеите. Идеята за съюзника за него изглежда абсолютно антимарксистка. Селените като бедните, селените като съюзник. Той е просто един доста така автентичен марксист. И в този смисъл... Това ли са истинските корени на Народната република? Ами оттам минава, защото всъщност тази партия, която Димитър Благоев създава, тя по-късно, вече когато той практически се оттегля от активна политическа дейност, 19-та година, макар и той да присъства, се прекращава на комунистическа партия. Тоест, те с още самото название от социал-демократи, жестоко критикуваните от Ленин, отклонили се от революционен марксизъм, приемат да се наричат Българска комунистическа партия, т.е. те стават комунисти и се борят за комунистическо налагане на комунистическо общество в България. Как става това? Ми отново по идеите на другаря Ленин. 19-та година той решава, че болшевишката революция е само един епизод, както е предсказа Маркс, от Световната пролетарска революция. И трябва да се даде тласък веднага след войната за нейното провеждане. Според виденията, така и предсказанията на Маркс, най-потенциално, разбира се, това са най-развитите индустриални държави, Германия, Великобритания. И затова Ленин, виждайки, че този процес на болшевишки и комунистически революции закъсва, 19-та година решава да централизира процеса на Световната пролетарска революция и създава, да и създава една световна комунистическа партия, която е коминтерна. Тя е световна комунистическа партия. Спрете до тук. Сигурно трябва да спра до тук. Спрете до тук за кратка пауза и се връщаме отново добре. В студиото. Добре. Възможно ли е през цялото време на съществуването на Народна република България нито едно важно държавно решение да е взето без изричната санкция на Кремъл? Може ли всички наши ръководители да са били наблюдавани непрекъснато, да е следена кореспонденцията им, интимния живот и икономически заигравки с Запада? Това са част от въпросите, поставени от екипа на проекта Народна република България. Идеологията е най-силното оръжие за управление на масите. Милиони у нас вярваха на пропагандата, възхвалявала заводи, пътища, язовири и болници. Пропагандата, която не говореше обективно, а партийно. Ленинистите у нас от началото на 20 век мечтаят за колективизацията на селските стопанства и национализацията на промишлените предприятия, както и банковия капитал. Точно така. Те ще постигнат години по-късно основната политическа задача на комунистическата идеология – пълен контрол върху обществото и поставянето му в тотална икономическа зависимост. Стоянов, това ли е най-силната част на бъдещата Народна република България? Идеологията ги легитимира, а партията е най-важният инструмент. Партията се пише с главна буква. И ако така отначало казах изобщо идеологията, която те приемат, а как тази идеология в нейния ленински, революционен и всъщност доста брутален вариант идва на българска почва. И съветската практика, която ще служи образец и цялата НРБ всъщност ще следва стриктно повеите на Москва, съветски модел, съветски съюз ще бъде обявен за еталон, който трябва във всички области да бъде следван. Той, това ще бъде модела, това ще бъде образец, това ще бъде мечтата на българския комунист. Именно как идва, как става това, 19-та година Ленин, така и завършихме, създава коминтерна, както той го нарича, щаб на Световната пролетарска революция. Макар че е коминтерн, той се заиграва с такива образования, които прави първо Маркс, после Енгелс. Всъщност това е една световна комунистическа партия, която е организирана по болшевишки образец. Тоест, Ленин предава опита си на своята болшевишка партия, революционна партия и я превръща в една международна партия. Освен, че е партия, тя като всички болшевистки партии ползва всички пътища за и начини за борба срещу капитализма и изграждане на комунистическо общество. Една огромна нелегална тероризъм, пропагандна, убийства, огромна пропаганда мрежа, туристични актове, съобщителни пунктове и така нататък. Платени дейци,
Това е наистина един огромен, колосален апарат, който обхваща цялото земно кълбо. 19-та година при създаването на комитета присъства Кръстьо Раковски, един български комунист, който, впрочем, после и румънски, и става и съветски деец, да бъде убит от Сталин по-късно. 19-та година нашите социал-демократи решават да превърнат своя 22-ри конгрес в първи конгрес на БКП и да се присъединят към Коминтерна. Присъединяването към Коминтерна обаче е един много важен факт, който искам да го припомня и всички да го знаят, особено по-младите хора. Всъщност, националните компартии, те не са самостоятелни. Те са секции по определението на Коминтерна. Тоест, местни звена, които напълно трябва да се подчиняват и те са финансирани, организирани и организационно подчинени на центъра в Москва. Следователно, всички, които стават членове на комунистическа партия, са членове на Световна комунистическа партия и престава да бъдат местни патриоти. Тоест, българската комунистическа партия престава да бъде българска. Тя е само българска, доколкото е териториално разклонение за България на Световната комунистическа партия. Това е един факт, който ние добре трябва да осъзнаем. Този интернационализъм е изключително важен. При това най-важните части, дейци, които след 9 септември ще дойдат, ще оглавят новата създаваща се Народна република България като социалистическа държава и ще следват съветски образец, минават дълго време живеят в Съветския съюз. Практически всички минават различен степен на школи и школовки там. И всъщност този образец, който те там взимат и който трябва да следват, те са всъщност монструвани, обучени и всъщност идейно обработени да следват този модел. Всъщност, затова и трябва добре да си даме сметка какво е Коминтерна и коминтернските дици. Всички наши партийни лидери, включително тези, които ще бъдат тримата и първи министър-председатели, комунисти, Йордан Митров, Васил Коларов, Вълко Червенко. Всички те ще живеят под над 20 години в Съветския съюз. Всички те ще бъдат и сътрудници на специалните служби и те всички са идейно, политически, организационно, ако щете и човешки, ако щете и страхово обвързани от волята на Сталин и съветската държава. Така че добре трябва да си даваме, да не говорим за военни дейци, за дейци във всички други области. Първият кадър, ключовият кадър, той ще дойде, ще бъде подготвен и създаден и обучен там. Създаването на държавна сигурност ще бъде също от българи, които са минали там. Всички тези структури, ключовите структури, ще бъдат изградени от българи, школувани, обучени в тази интернационална лаборатория на Световната пролетарска революция. Затова е много важно да разбираме каква е Българската комунистическа партия. И тя наистина действа не като българска. Така нареченото въстание, а всъщност това е един метеж, който се подготвя в 23-та година, е в разрез с ръководството, включително воден от Димитър Благоев и старите му дейци. Васил Коларов като генерален секретар, един почетен, ключов все пак пост, е нарочно изпратен в България. И той вижда, че няма никаква обстановка. Но Коминтерновският център в Виена, един Милютин, със свои такива емисари, които специално изпраща, налага, пречупва решението на най-висшия партиен орган, висшия партиен съвет и налага решението да се проведе революция в България, което да подпомогне германската революция. Вижте ли за какво? По-късно неуспеха на тази касатница и заради вътрешни борби в Съветския съюз, линията на въоръжено въстание продължава, застигнем до 16 април 25 година, когато комунистическата партия ще организира терористичен акт, с който иска да избие цялото държавно ръководство. И това да деструктира страната и да предизвика революция. Комунистите през цялото време всъщност ще изпълняват директиви на Москва, включително по национални въпроси. Ще обявяват какви ли не нации ще се опитват да правят. Добруджанска, Тракийска, Помашка, Македонска, пак по директиви там, от Москва. Македонската нация беше създадена с декрет в Москва и не знам и датата. Това е 10 януаря 1934 година. И там изрично с решението на Коминтерна задължават всички комунисти, като особено стриктно следи за българските, да пропагандират и утвърждават македонската нация, с която ще бъдат свързани големи престъпления на режима на Народна република България, изобщо на комунистите, след като поемат държавната власт. Изобщо това е така пътя, за да разберем партията, как беше създадена и кого обслужваше. Благодаря. Това беше и... Благодаря. Да. Лекцията продължава. Лекцията продължава.
Пътят към създаването на Народна република България е миниран от тайната царска полиция. Нейният шеф номер едно Никола Гешев изгражда мрежа от агенти в средите на комунистите и противниците на царска България. В архива му е имало картони на около 200 агента, които са се борили вътре в Централния комитет на комунистическата партия против нея. Архивите на Гешев попадат в ръцете на Москва чрез легендарния Ким Филби, който се вижда в английската делегация в Истанбул с българския полицай. Така всъщност, съветските тайни служби подписват смъртните присъди на някои от предателите, а други оставят за свои слуги до края на комунистическия режим. Сталин има информация и кои са агентите на Гешев вътре в ЦК на БКП. И започва формирането на основната група за управление на бъдещата държава, сателит на Съюза на Съветските социалистически републики. Следващата сряда, в 19.30 по Нюс 7, ще разберем защо Кремъл възлага на Георги Димитров и Васил Коларов да управляват съдбините на българската компартия и държава. И кога решава да се отърве от тях?